Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е коледния концерт на X-Factor. Как се казваш? Даяна. Кой трябва да спечели X-Factor, Даяна? Богомил. Така ли? Да. Добре, кога ще поздравиш с неговото изпълнение тази вечер? 55-то са Петко Каравел, четвърти до клас. Някой по-специално от там? Никой. Никой? Някой е приятелче, гадже, нещо? Не. Няма? Няма. Приятелчета няма ли? Нямам гаджета. А приятелчета? Имам. Най-добрата ти приятелка, как се казва? Лица. Какво ще пожелаеш на Лица? Много щастлива. Много щастлива. Добре, аз ти го пожелавам на теб и ти пожелавам приятно гледане. Благодаря. Чао. Чао. Hotspot.